Така, да продължим. Получихме последния резултат от Cummins Clustering и сега остана да сравним резултатите от четирите метода. За целта, както миналия път си помогнахме с Excel, сега също ще си помогнем с Excel. Ще направим един допълнителен файл с тази корелационна матрица, в която корелационна матрица ще нанесем коефициента на контингенция. Това, което използвахме миналия път в SPSS, абсолютно същото сега можем да го приложим и в JASP. Така че аз най-напред ще копирам заглавията на редовете и колоните от Word. Така че имаме Average Linkage, съответно имаме Complete Linkage, имаме Centroid Linkage и имаме Cummins. Така, и това, което е по редове, същото го копираме и по колони. Съответно, аз ще увелича размера максимално, за да се вижда добре. Но най-напред искам да ги уширя колоните, за да преценим кое е максимално. Ето така, мисля, че е достатъчно едро. И сега започваме да нанасяме коефициента на контингенция. Разбира се, за целта най-напред трябва да го изчислим. Както вече сме правили с вас, това го правихме докато бяхме наживо в зала. Тук крос таблицата е в менюто Frequency и не се нарича Cross Tables, нарича се Contingency Tables, защото, както ви казах, това е термина в англоязичната литература. Cross Tables е просто жаргонен израз, който се използва в SPSS. И както направихме миналия път, взимаме първия метод, го слагаме по редове, а останалите три ги слагаме по колони. И тук долу, където е бутона Statistics, избираме коефициента на контингенция. Какво, моля? Някой каза нещо, ама не можах да разбера какво точно. Стигнахме до коефициента на контингенция, след което просто записваме резултата в Excel. Тоест най-напред имаме Average Linkage с Complete Linkage и съответно виждаме, че коефициента на контингенция 0,715 и тук записваме в Excel 0,715. След това имаме Average Linkage с Centroid Linkage и виждаме, че коефициента на контингенция 0,719. Записваме 0,719. След което имаме Average Linkage с Cummins и тук коефициента на контингенция 0,621. Записваме в Excel 0,621. Т.е. този метод е доста добре се съгласува с останалите. Виждате, че тук коефициентите на контингенция са доста големи числа и както правих миналия път, това, което е по редове, го копираме съответно и по колони. След това се връщаме в JASP и следваме процедурата от миналия път. Average Linkage го връщаме в ляво, а Complete Linkage идва на мястото на Average Linkage. И ето сега получаваме резултата. Complete Linkage с центроидния метод. Коефициента на контингенция 0,624, записваме 0,624 и Complete Linkage с Cummins, коефициента на контингенция 0,670, записваме 0,67 и копираме тези стойности и по колони и ни остана само едно последно нещо. Centroid Linkage с Cummins, така че
Отново Complete Linkage го връщаме в ляво. Accentuate Linkage отива горе на мястото на Complete Linkage. И виждаме тук обаче съвпадението е много ниско, защото тук коефициента на контингенция излиза 0,239, като тази стойност също я копираме по колони. Тъй като тук методите са по-малко, само 4, затова свършихме работа по-бързо, отколкото свършихме работа в SPSS, там бяха 8 метода. И отново ще използвам Conditional Formatting в Excel и тази цветова схема, която най-високите стойности да отбелязва с най-тъмно-зелен цвят, а най-низките с най-тъмно-червен цвят. И виждаме, че най-високата стойност това е връзката между Average Linkage и Centroid Linkage. Т.е. това е най-голямото съвпадение между тези два метода. И от тук нататък, както направих миналия път, ще копирам тази таблица в отделна страница, в отделния лист на Excel и ще изтрия излишните колони. Тъй като най-голямо съвпадение има между Average Linkage и Centroid Linkage, просто махаме Complete Linkage, махаме Cummins, те вече не ни трябват, а по редове махаме тези двете, които съвпадат помежду си в тази висока степен. И вече можем да видим от тези двата, да видим кой е по-добрия. Тоест виждате, че Average Linkage по-добре се съгласува с Complete Linkage, отколкото Centroid. И виждате, че Average Linkage по-добре се съгласува с Cummins, отколкото Centroid. Така че по отношение и на двата други метода, Average Linkage се синхронизира по-добре с тях, отколкото Centroid Linkage. А това, което правихме с вас, е или да сметнем сумите на редовете и да видим коя е по-голямата сума. Очевидно, на реда на Average Linkage сумата е по-голяма, отколкото на Centroid Linkage. А другия вариант е да сметнем разликите и да видим в крайна сметка общата разлика, дали ще излезе със знак плюс или със знак минус. Тъй като тук общата разлика излиза със знак плюс, това означава, че първият метод Average Linkage е по-добър от Centroid Linkage. Което всъщност повтаря това, което получихме в SPSS. Аз не си спомням от миналия път, предполагам, че вие го имате. В крайна сметка, това, което си спомням, че най-добрият метод беше Average Linkage Between Groups. Тук пише само Average Linkage, без да уточнява дали е Between Group или Within Group. Но след като в SPSS получихме като най-добър резултат Average Linkage Between Groups, най-вероятно тук точно по този начин го смятат като Between Groups. Но това, което аз не мога да си спомня, кои бяха двата най-добри метода предния път, дали отново не бяха Average Linkage и Centroid Linkage. И в крайна сметка от двата избрахме Average Linkage. Със сигурност избрахме Average Linkage, но не помня съответно с кой се съгласуваше най-добре от останалите. Така че вече имаме победител, вече имаме резултат, че Average Linkage е метода, който най-добре ни разграничава единиците в кластери. И това, което ни остава да направим, е да опишем тези кластери. Това в SPSS го правихме с Compare Means Means. Тук ще го направим по подобен начин, само че менюто се казва ANOVA. И от ANOVA избираме първата опция, която е ANOVA. Съответно, Fixed Factor. Това е фактора, който в случая е принадлежността към кластери. И най-добрия клъстер, най-добрия метод, установихме току-що, че е Average Linkage, така че Average Linkage отива в Fixed Factor, но за разлика от SPSS, където имахме Compare Means Means и можехме да задем абсолютно всички признаци като Dependent, тук трябва да го правим едно по едно. Тоест първо дата на раждане, прехвърляме в Dependent и гледаме резултата и виждаме, че равнището на значимост е над 0,05, което какво означава? Този признак, датата на раждане, разграничава ли кластерите или не разграничава кластерите.
след като равнището на значимост е над 0,05. Не ги разграничава. Не ги разграничава, точно така. След като е над 0,05, приемаме нулевата хипотеза, че няма разлика. Така че по отношение на дата на раждане, този признак не разграничава кластерите. Следващия признак е годините прекарани в образование. Виждаме P пише по-малко от 0,001. Това какво означава? Образованието разграничава ли добре кластерите? Да. Да. И когато образованието разграничава добре кластерите, първо може в Additional Options да изберем Descriptive Statistics, за да видим във всеки кластер колко време са учили съответните хора. А другата възможност е в Descriptive Plots да сложим Average като хоризонтална ос и да видим съответно, ето така, даже може да сложим и Error Bars, да видим, ето така, отново, колко време са учили съответните хора във всеки клъстер. Така че виждаме най-напред броя. В първи клъстер са 409 човека, във втори клъстер са 63-ма, в третия само един. Ясно е, че третия клъстер е проблемен. Това по същество е аномалия, но виждаме, че тези, които са в първи клъстер, са учили най-малко. Виждаме го като числова стойност, виждаме го и на графиката. Тези, които са във втори клъстер, са учили повече. А съответно, в трети клъстер е още повече, но там е само един човек. Така, това беше по отношение на образованието. Сега махаме образованието, слагаме слагаме текущата заплата. Отново пето е по-малко от 0,05, значи отново заплатата разграничава и виждаме как разграничава. Хората в първи клъстер са най-лошо платени, във втори клъстер са по-добре платени, а този човек, който е самичък в трети клъстер, е още по-добре платен. След което махаме заплатата и слагаме началната заплата. И да видим какво се случва. Също P е по-малко от 0,05, значи началната заплата също добре разграничава кластерите. И тук резултатът е аналогичен на текущата заплата. Кластер номер 1 са най-зле платени, кластер номер 2 по-добре, кластер номер 3, този един човек, още по-добре. След което махаме началната заплата, слагаме стажа във фирмата. И виждаме тук, че пето е 0,196, т.е. над 0,05, т.е. този признак, стажа във фирмата, не разграничава добре кластерите и съответно не го интерпретираме. И остава последния, който е Previous Experience, при който пето също е над 0,05. Следователно и той не разграничава добре кластерите и следователно също не го интерпретираме. Така че тук трите признака, които разграничаваха добре кластерите, бяха образованието, текущата заплата и началната заплата. И като крайен извод може да направим, да кажем, че в първи кластер попадат хора, които са с по-ниско образование и по-ниско заплащане. А във втори клъстер попадат хора, които са с по-високо образование и по-високо заплащане. А трети клъстер е един човек, т.е. тук имаме работа с аномалия, което е с високо образование и също така високо заплащане. И по този начин виждате, че успяхме да направим анализа, клъстерния анализ максимално пълно и максимално добре. Както виждате, не чак толкова пълно, колкото можем да го направим в SPSS, но при всички случаи доста пълно и доста по-добре можем да го направим, отколкото бихме го направили в PSPP, където освен Cummins няма нищо друго. Тук все пак има 4 метода за иерархична кластеризация. Има възможност да създаваме нови променливи,
и съответно има възможност да на базата на тези нови променливи първо да сравняваме методите и да кажем кой метод е най-добър. И второ, също така да правим, като разберем кой е най-добрият метод, да опишем клъстерите в съответствие с признаците, които сме използвали, когато сме генерирали тези клъстери. Така че може вече да кажем, че напълно приключихме темата за клъстерния анализ предния път в SPSS и днес в JASP. Имате ли въпроси по клъстерния анализ изобщо? Ако нямате въпроси, ще спра запис.